да влезе царят на славата. Кой е тоя цар на славата? Господ на силите, той е цар на славата. Подигнете порти, горнищата си, подигнете се вечни порти, за да влезе царят на славата. Кой е тоя цар? Господ на силите, той е цар на славата. Подигнете се вечни порти, подигнете се, за да влезе царят на славата. Господ на силите, той е цар славата, на царят на славата, силния и крепък на война, Господ. Господ силен брани, той е цар слави. Господ, помоли се, Господ, да ни е да бъде си Господ, да ни е да бъде си Господ, да ни е да бъде си Господ.